Питаме колегите колко биха оценили този масажор от 1 до 10. Как го чувстваш? Харесва ли ти? Направо не мога да го чувствам направо. Колко му даш? Не мога да кажа нищо, брат. 10. 10? 10. Колко му даш? 10? Особено тук към врата направо. Мишо? О май гад. От 1 до 10 колко му даш? 10. 10? Да. Как го чувстваш? Уникално. Харесва ли ти? Уникално. От 1 до 10 колко му даш? 13. 13? Да. О, това е много... Как е? О, много е хубаво, може да си купим такова. Колко би го оценил от 1 до 10? 10.